Здравейте, хора! Днеска ходим на почивка. Затова правя видео. Мамо, кажи на каква почивка? Отиваме на Крушинските водопади. Да, мама приготвя това. Приготвя багаж за мама. И сме готови. Да, и сме готови да пътешестваме. Обаче ще е дълъг пътя, затова няма да го гледате пътя, а пък защото може да ми свърши батерията, ама тача има там вътре заядено и ще ми заезда телефона. Ние докато пътуваме, затова няма да правя видео. Абонирайте се за канала, лайквайте видеото, защото този видео ще е много интересно. И ето го и таци. Ще се видим след малко, като пристигнем. Здравейте, хора! Тук спряхме за почивка на паметникът Сивка. Затова лайквайте видеото и се абонирайте за канала. Даже тук пише Национален парк музей Сивка. И това е спирка по нашото път. Това е нашето пътуване. Няма да се качваме нагоре. Да, няма нагоре да се качваме, защото имаме още да пътуваме на Крушинските водопади. Ето сега. Сега да направим ето нагоре с стъпалата. Аз тук мога да се... Хора, качих